Случвало ли ти се да ти кажат нещо и ти да отговориш: аз това го знам? Казва ти, например: за да промениш живота си, промени себе си. И ти отговаряш: аз това го знам. Вероятно ти се е случвало. А правиш ли нещо, за да промениш себе си и така да промениш и своя живот? Не защото е невъзможно или защото не знаеш как. Повярвай, напълно е възможно и никак не е трудно. Казвам го от собствен опит. Можеш да започнеш с нещо дребно. Например, един ден да отидеш на работа по друг път или по друг начин. Ако си ходил с кола, отиди пеша или с колело. На следващия ден промени реда на сутрешния си тоалет. Първо се облечи и после си измий зъбите, в зависимост от това как си го правил досега. На следващия ден правиш някаква друга малка промяна от обичайните си навици. И така след време ще забележиш, че има промяна в себе си и в самия теб и в твоя живот. И нещо много важно. Не забравяй да се поздравяваш за всяка малка промяна, която си успял да направиш. Опитай за една седмица и сподели резултата. А ако видеото ти е било полезно, харесай го и го сподели. До скоро!